Здравейте, приятели на Любослове.бг. Аз съм Андрей Велчев и вие сте с рубриката, която не е моя, а е на нашия приятел Васко. И на български преведено се казва Елементи с или от Васко. Така че Елемент спай Васко, днес с ново издание. Здравей, Васко! Здравей! Ще започна нестандартно, за да може и разговор да бъде такъв, като всеки път. Бил си на лов за камъни този уикенд и доста успешен е бил твой лов. Разкажаме какво продължава да те държи горящ по тази тема и каква е твоята интуиция или какъв е начинът, по който намираш такива едни прекрасни неща, защото в предварителния ни разговор преди малко каза, че основно с очи, но все пак всичко опира и до сърце. Освен с очи, какъв друг елемент трябва да има човек, за да тръгне на улов или на лов за камъни? Да си слушаш твоите водители. Твоите водители, да. Да. За да можеш да ги чуваш по-добре. Или ти, или там, който е хубаво да си изчистил себе си от възможно повече неща, които обществото форматира човек. Защото ако те питам кой си ти, това го говорихме, ти ще ми кажеш, аз съм Андрей, не еди колко си години, не еди кое си, обаче, кой си ти, твоят дух кой е? Защото Библията казва, че ние сме по Божий образ и подобие в тази опаковка. И кой е този дух по Божий образ и подобие вътре? Колкото повече изчистиш, или ти, или там, който фото, толкова повече ти ще чуваш тези места, от които идваш. Най-просто казано. Да, продължава. И като става дума за лов. Разбужда нови въпроси. Като става дума за лов, много е забавно, защото отивам някъде. Къде са ме завели? Спирам тук и намирам някакви халцедони, примерно там по край Момчилград. И вчера казвам, бе, трябва да направя едно разузнаване там, на едно място, близо от там, дето вече съм в Родопите, защото ми е близо. Вече ми е близо половин час. Нали? Не, като София, 3 часа. И отивам на разузнаване там да видя за какво става дума. Чувал съм някакво там място, обаче не го знам, не съм го видял. За мен разузнаването е много важен елемент, още отдавна. Отивам, гледам къде е тока, къде е водата, къде е канала, къде може да поставя кухнята, къде ще е сцената. Това е разузнаване. Това е много важно. И това си го носи отдавна, защото човек, за да стигне от 21 век, той има над 10 000 прародители. Защото цивилизацията не е от преди 2, 3, 4, 5 хиляди преди новата ера. Тя е много повече назад, с десетки и стотици години. Само че не знаем защо някои хора са решили, че ще разглеждаме някаква цивилизация от Вавилон насам. Както и да е. Факт е обаче, че цивилизацията не е от Вавилон. Тя е малко преди това, някакви десетки години. И ние това си го носим. Да отидем да знаем за това, като има военни действия, какво има разузнаване. За да можеш да имаш информация, за да вземеш решение. Ако нямаш информация, ти не можеш да вземеш правилно решение. И вземеш някакво. Да, за лова за камъните много е готино, защото много често нямам представа къде отивам. Просто съм тръгнал някъде. Пример, бях тръгнал към Тату, защото една много мъдра приятелка. Всички пътища водят към Тату. Викам, дай го име то Тату. Какво? Мислиш, че е Рим? Ами, може би е бил повече от Рим. В някакъв аспект. Както и Перперикон. Да. Между другото. Защото Александър Велики е хубав в Перперикон, не е хубав в Рим. По някаква причина. Това му било по-важно. Както и да е. Много често не е ясно защо нещо се случва. Но да създадеш доверие в пътя е много важно. Направил си крачката по един път и следва да се
оставиш на този път, той да те води. Това е да изградиш доверие в себе си, да следваш този път, който си решил. Защото да вземеш един път и след това да го оспорваш, това не е много интелигентно. Да, отиваме към тату и по-на време те отгоре викат, тебе спирай тук. Спирай тук, той е отстрани на Момчилград един път, защото оттам минаваше пътя. И спирам аз и напълнихме три торби с халцедон. Ай така, по пътя. Много знам аз, че там живее халцедон. След това от другата страна на пътя, пък след това събрах един прекрасен жълт кълцит. И то е едно много, много нежно жълто, не е някакво наситено. Скащо ми матишко такова прозрачно жълто, много хубаво. За какво трябва да разказвам това? На някои от местата винаги се появява някой куче. Което куче... Най-добре приятел на човек. Върви, след мен стои някъде гледа. И вчера на пътя една кучка малка, от тея тип гончета лоджийските, беше на пътя, викам здравей. Погледнахме се, тя си замина. И напълнихме една турба с прекрасни камъчета. Значи няма случайни неща и случайни срещи. В едно време, даже много дълго време си го мислих, че всичко в този свят е предопределеност. Че няма случайни неща, че всеки тук изпълнява някаква задача. Колко добре ще изпълни обаче друг въпрос. И тук другата ми такава метафора беше с един двигател. Всичките части на този двигател, за да работи той перфектно, трябва и те да са здрави. И когато една част не работи добре, какво прави механика? Смея. Така че, когато искаш да си част от този двигател и да се случват нещата добре, ти трябва да си здрав. Иначе, като не си здрав, смената идва някой друг, върши нещата. Тоест, там пак има някакъв план, който е много стабилен, защото някой ако си мисли, че тази планета с всичките перфектни неща в нея, като почват една мрака, една пчела и комар, които са забележителни създания, се пръкнало просто е така. Значи, той явно има нужда да живее в такъв свят. А какъв е света, какъвто си го направим, или? Има една приказка, че за да предскажеш бъдещето, трябва да го създадеш. И най-добрият начин да предскажеш бъдещето е като го създаваш. Това обаче става с мислене и говорене именно в тази посока. И казваш, аз съм милионер и вървиш по този път и ти много е вероятно да станеш милионер. Обаче, ако казваш някакви неща, ужас, шит, и всякакви други такива лайна, привличаш такива неща и те ти се случват. Според мен логиката е много проста. Това обаче, което много хора решават, е, че ще си говорят за лайна и ще получат кукичета. Те може би войната да подхранват кукичетата в някакъв аспект. Не, защото то природата, нещата се подхранват така. Те се подхранват или от листа на дървета, или от акото на някой животно. Само че ти, когато викаш едно нещо, е много вероятно да получиш именно него. Много е вероятно. Доколко съм отговорил на въпроса, не знам. Вероятно си, и то доста красноречиво. Обаче възникна този въпрос и предните твои епизоди. Как все пак хората да повярват на камъка? Защото очевидно като с промяната процесът започва не отвън навътре, а отвътре навън. Как да предизвикваме започването на тези процеси, които да тръгнат от нас нататък, а не от татък към нас? Защо трябва да вярваш на един камък? Не е нужно да вярваш на един камък. Великата съвременна наука, все пак е доказала, без съмнение, че материята се състои от атоми, електрони и така.
така нататък. Тя е доказала, че вътре в тези електрони, протони и така нататък, вече няма материална част, но има енергийни ени потоци, вибрации. Това е доказано, че всичко, което е тук, изградено от тези атоми, протони, електрони, всъщност вътре е една светлина и една енергия. И сега ние, хората, сме създадени от тези молекули и прочие неща в материалното, обаче вътре в тях самите отново е една енергия. Ние, човеците, които сме по Божия образ и подобие, сме намъкнали този костюм, много буквално казано, но е така. Който костюм обаче ние трябва да поддържаме и да изграждаме и да се грижим за него, което е много важно, науката е доказала, че ние сме своего рода отново енергийни, макар и в този костюм. Значи, хем сме си енергийни по същност, хем отново сме в някаква физическа рамка, но тя пак е енергийна. Отгоре на всичко, един пич направи там някакви изчисления, че всяка една клетка на човешкото тяло е 0,0 еди колко си волта има електричество вътре. И еди колко си милиарда човешки клетки, по това 0, еди колко си там волта прави една друга електроцентрала. И това е факт, доказан от съвременната наука. А тя може да се управлява? С мисли и с говор. Това е начин, по който може да се управлява тая енергия. Как да насочим тогава мислите си така, че да можем да управляваме енергия, която очевидно притежаваме? С отговорност за това, което мислиш и това, което говориш, за да постигаш това, което искаш. Супер. И ако искаш да си милионер, кажеш, аз съм милионер, съдиш тези семена, вървиш по този път и след това си събираш плодовете. Кажеш, че искаш да си писател, съдиш тези семена, ама не копаш през 3 дена да видиш докъде е стигнало семецето, защото няма да се получи. Просто го оставаш и се грижиш, създаваш му достатъчно добра енергийна среда. Именно като го поливаш с положителна енергия, отново с мисленето. Защото в този разказ, който ще е за физическото тяло и за мислите, за това как да го пазим, това превозно средство, там вече ще стане дума за жлезите с вътрешна секреция или чакрите от енергийното ниво и как тези мисли всъщност се превръщат в химически реакции и в разни други резултати. Хубав старт на една нова тема и на цяла, би казал, поредица от предавания в тази посока. От една страна, когато човек реши да мисли, а не да претъвква това, което някой му е нахвърлял в форматираното съзнание, което почва да мисли, той стига до тези неща много бързо, защото ние все пак сме духовни същества и вътре в нас това е повече от ясно. Тук на физическо ниво някой е направил една мазилка много яка, за да се едно. Имаме го човека, обаче са му затворени очите и отгоре са нахвърлени поне 10 пласта някакви маски, някакви филтри, някакви завеси и така нататък. Обществото, образованието, приятелския кръг, семейството, улицата, семейството, всичките тези неща. И като почнеш да белиш тези неща, това, което е твоята енергия, твоята светлина, тя ще се покаже по-добре. И това е, много често го казвам в разказите за личния роден ден, камък и став генерал, е един от начините да търсиш какво всъщност е тук, защото тук, както стане ясно, е една неутронна бомба, така огромна енергия. Аз много често съм се базикал с моята радиация, много силна, аз съм АЕЦ, енергийно. И
това изследване, което излезна за това там за токовеца, дали е правилно изчислено, дали точно така се изчислява, от една страна е не чак толкова важно. Факт е, че са доказали, че всяка клетка има електричен заряд. Все пак тези електрически импулси, които върват от мозъка непрекъснато постоянно до всяка клетка, те очевадно са основани на този принцип на електричество. Отново. Така че от една страна нещата са много прости. Така че ние не е нужно да вярваме на този камък. Но това, което тук в тази плоскост, земната, физическата, аз го споменах и съм го споменал и преди, че ние това, което имаме тук от тази гледна точка на минералите, че те са тук и имат тази земната енергия, за да може ние по-добре да се закрепим на тази плоскост и да бъдем по-здрави на тази плоскост. И именно това е, което ще отворя прозорец към онази тема за здраве и упаковката и превозното средство е, че много енергийни духове не успяват да се адаптират достатъчно добре към физическото тяло. Оттам вече една камара други неща. Много интересно. Поне аз нова така ги разбирам нещата. Ти не само ги разбираш, ти ги чувстваш и успяваш да ги предаваш на нашите зрители. Вярвам, че има някаква логика и моите скромни опитности и наблюдения в тази връзка понякъде по-малко ми съвпадат някои неща. И тъй като аз преживявам непрекъснато ни приключения, най-малкото с кучето, което... А това с кучето не се случва за първи път, нито за втори, нито за трети. То се случва много пъти, човек. И един от пътите ходим по един безкрайно дълъг плаж, естествен, хубав, български, с километри по него. В момента, в който стъпихме на плажа, кучето тръгна, там където се имаше някакво събиране и спиране, то спираше и гледаше. И в момента, в който ние си тръгнахме, ние получим от тях. И това е нещо, което аз съм го преживял. И то се е случило N на брой пъти. С различни кучета, разбира се, защото различни краища на България. Едното е на изток на морето, другото е Момчилград, другото е, примерно, минерални бани, така нататък. Тоест, за всяко нещо идва знака, който е предвестник и идва от кучето. И то не идва от кучето. Това са пак тези пазителите. Аз имам един разказ в YouTube, в този плейлист, който е с личните рождени за различните видове наши водители, пазители и така нататък. И там има тези, които са животни, растително царство, деви, нифи и така нататък. Ние, като енергийни същества, можем да търсим помощ от други енергийни същества, като наш посредник към Твореца. Защото там е друго напрежение и ако отидеш там директно, не може да изгориш лекичко. Затова използваме тези посредници, които да са междинно звено от едната енергия към другата. Защото тук в физическото тяло и нашите бушони сигурно не са толкова здрави. Чудесно, завърших с провокация към вас, нашите зрители, задавайте въпроси към Васко, не само за елементите, за всичко, което е провокирало някакви неясноти. Вас останете с нас, за да видите и другите части на елементите